На 17 декември 1864 година парижкият театър Буф Паризиен е разтърсен от бурни аплодисменти. С последните акорди на премиерния спектакъл на Хубавата Елена на всички става ясно, че Жак Офенбах е отбелязал поредния си триумф. Този любимец на парижани с немски произход е изминал дълъг път от концертиращ виолончелист до директор и собственик на театър, в който е и композитор, и диригент, и режисьор, постановчик и либретист. 6 години по-рано е въвел в музикалния свят нов жанр – оперета. И сега с размах потвърждавал успеха си. Този жанр е много особен. За оперета говори още Моцарт. Той е имал предвид малка опера. Не, че Моцарт е писал оперети. Защото какво е оперета? Оперета е малка комична опера. Смесица, синтетична, от много театрални жанрове. Там има и сатира, има драма, има любов, има ирония, има пародия. И тия много жанрови елементи създават проблеми и при артистите. Затова артистите трябва да са подготвени да владеят тия жанрови елементи. При младите това е малко по-трудно, защото те имат по-малък опит. При по-възрастните, които имат по-голям опит, нали? Даже враговете на оперетата наричат жанра еклектичен. Да, но този еклектичен жанр, когато е събран органично тези елементи, става един празник, става нещо неповторимо наречено оперета. Очевидно това неповторимо съчетание оказва върху публиката безотказно въздействие, защото още в средата на 19 век новата оперета на Офенбах се играла 900 пъти последователно. Изпълнителката на главната роля Ортанс Шнайдер
постигнала върха на славата си с нея, а на нея също бил посветен дори кулинарен шедьовър – поширани круши, хубавата Елена, с ликьор, шоколадов сироп и ванилов сладолед. Цял Париж си подсвирквал и припявал ариите от хубавата Елена, които били мелодични, забавни и лесно запомнящи се. В наше време бихме ги нарекли хит. Този възторг не бил случайен. Офенбах насищал своите спектакли с тънко и язвително остроумие и не пестял сарказма си към силните на деня. Митологичният сюжет на хубавата Елена е само предпоставка да развихри на сцената сатиричен образ на парижкото общество от онова време, а както се оказало през годините в последствие, на всяко висше общество и в по-ново време. Останали са много свидетелства, които разказват как публиката се заливала от смях, разпознавайки в героите на сцената познати политически лица. Офенбах очевидно доста е нервирал властващите, защото е бил обвинен и съден за шпионаж за цялото си творчество. Цветя, цветя, цветя и само цветя, амфора с вино. Скиснало! Една, две, три пити сирене. И една гугутка умряла. Тя води до небето. Ние празнуваме днес празника на Адонис, о, велики Авгуре! Но изглежда, че напоследък религиозното чувство е станало градинарис. Филокоме, да? Вземи тези цветя и ги занеси на хубавата флейтистка Лелия с пълните буски. Лелия с пълните буски? Коя? Знаеш коя знае. И Офенбах прави всичките си оперети по повод съвременни събития. Когато парижани са гледали хубавата Елена, те са виждали в действащите лица хора от държавното ръководство тогава, от аристокрацията, смеели са се, реагирали. Той използва античния сюжет, за да каже съвременни неща. Затова хубавата Елена претърпя много преработки в либретото до наши дни и е много звучи съвременно, когато човек намери тази редакция, която трябва. Наистина мисля, че е позабравена малко. Би трябвало Офенбах, който казва много съвременни истини, има много идеи, които са много съвременни, пък и постановъчния екип може да каже много съвременни идеи, като използват това антично прикритие, ако мога така да кажа. Както се полага на сюжет от старогръцката митология, конфликтът е заплетен от божествено съперничество. Трите главни богини на Олимп – Хера, Афродита и Атина – спорят коя е най-красива.
и избират за арбитър в спора си принц Парис. Всяка му обещава награда според своя дял от божествената власт, но младият Парис е изкушен от обещанието на Афродита да го дари с любовта на най-красивата жена в света, спартанската царица Елена. В митологията Елена е полубогиня, дъщеря на Зевс и прелъстената от него спартанска царица Леда. В гръцката драматургия такъв произход задължително води след себе си някакъв трагизъм и стигматизирането й като конкретна причина за Троянската война не е случайно. Авторите на либретото Маяки и Алеви обаче съвсем не са търсили трагизмът. Историята, върху която е построено либретото, само загатва за епичния размах, бурните страсти и разрушителните последствия, които имат събитията, описани в Омеровата Илиада. Елена на Офенбах е не много задълбочена хубавица, център на любовен триъгълник с възрастния си съпруг и младия цар-пастир Парис. Bye.
голямо предизвикателство, както чисто вокално, така и чисто драматично да я изиграя, е в пълен опонент с цялата ми същност и тя няма нищо общо с мен и точно това нещо и всичко, което ме дразни в героинята, ме кара да я искам да я направя и да я изиграя, защото няма нищо общо с мен и усещам една голяма трудност да вляза в нейната кожа. Тези проблеми, които са заложени в постановката, са проблемите, които са заложени и в живота, и тези неща мен ме дразнят и ме побъркват като един млад човек. Аз се бунтувам срещу тях, бунтувам се срещу нечестностите, бунтувам се срещу неверността, срещу изневярата, срещу това, че все по-малко се говори за истинска любов, срещу това, че думата вече не е закон, никой не си спазва думата и всички тези неща, които са заложени, мен ме карат да се бунтувам по-скоро. Не знам, може би пиесата ще ми помогне по-малко да се бунтувам в живота и просто да приема, че нещата се променят и се случват така. Тоест този път не можеш да избягаш приказката? Не, не мога. Трябва по някакъв начин да си я създам, колкото и да е трудно. Жертва, но преди да заколиш жертвеното животно, позволи ми да ти представя един чужденец, който е любимец на Олимп и е бил съдия между три богини. Да не онзи миризлив кравар! Овчар. Овчар, да, от планината ида. Да, велики Менелай, той е вече тук, в нашия град. Какво става? Какво става? Защо мърмори народа? Това... Ти махай с ръка, ама те мърморят. Това е шепотът на очакването. Ау, знам глас това очакване. С такова очакване започна нежната революция в Пелопонес. Сатиричният и едновременно с това по-френски лек полет върху темата се е разпрострял и върху другите герои. В нея присъстват Парис, Менелай, Калхас, Одисей, но в тях няма дори намек от суровите и мъжествени герои на Троянската война, които познаваме. Това е много сладък образ. Той е образ мечта за изпълнителите и доставя удоволствие. Аз имам огромна слабост към такива неща, към такива образи, комични образи, и просто съм изпълнен с задоволство, защото това, което съдържа образа, то е предназначено наистина не толкова за певец, колкото за актьор. И тъй като аз съм актьор, който се опитва да пее, тъй като не мога да пее като оперен певец, това ми е плюс. Аз мога да боравя свободно с театралната хватка, а пеенето вече е отделно. Аз мога да го направя. Уважаеми брат Менелай, крайно време да поздравиш госта. Аз не го ли поздравя? Не. Аз царен съм, мъж на жена си,
Мъжна жена си! Мъжна жена си! Цар съм Менелай! От нея всичко понасям! Ама всичко понасям! Всичко понасям! Това го всеки знае! Цяла Спарта гордостта, а стар съм мъж на жена си, мъж на жена си, мъж на жена си, царят мен е лак, това го всеки знай. Мъж на жена си, мъж на жена си, царят мен е лак, това го всеки знай. Той като най-мъдър, наистина, като най-хитър, може би, от всички, той се бори за войната с Троя. Те всички искат да воюват. И на него му е приятно и забавно. В общи линии в този комплот участват всички, само Горкия Менелай се го отнася. Историята вътре е много, много елементарна, проста. Един съпруг, който хем му се иска жена му да е вярна, хем не вярва, че му е вярна, но в момента, в който разбира и вижда, че тя наистина му изневерява, той прави всичко възможно да потуши нещата, само скандал да няма. И благодарение на останалите, които търсят повод за война и му казват, тя ти изневерява, затова ще има война с Троя. И той казва, добре, нека има война, само скандал да няма. Образите от Илиада са използвани от Офенбах само като някаква отправна точка. Но Офенбах и тогава е търсил конкретен политически коментар на ситуацията в момента. Ние сме се опитали да направим една усмихната оперета, без да навлизаме много дълбоко в политическата тема и в коментара. Но всъщност сатирата, защото тя е сатирична, не хумористична. И не говорим за смешки, ние говорим за сатира. Сатирата е едно от най-силните оръжия на артиста. И хубавата Елена лесно би могла, както и почти всяка друга оперета, но много, много тази може да се превърне в оръжие на борбата срещу политическата система. Но днешното общество трябва да има любов, трябва да има доверие, трябва да има вяра. И мисля, че това съм търсил в постановката като звучене. И в това мисля, че е съвременният прочит на хубавата Елена.